Уклончив отговор от министъра на околната среда и водите Искра Михайлова получиха медиите за назряващия скандал с избора на нов шеф на ресорна регионална инспекция. Обявената като спечелила конкурса за директор на РИОСВ Стара Загора Мария Христова се оказа със съмнителна диплома и липсващ поне 3-годишен управленски стаж за заемането на поста. Според запознати, това е поредният случай, в който дългата ръка на ДПС се прокрадва към възловите постове. Министър Михайлова заяви, че тече проверка. По отношение на сигналите за дипломата на сегашния директор, назначен от мен в резултат на конкурса, съм назначила проверка. Така че ако проверката покаже, че сигналът има основание, то аз ще ревизирам решението си. Има съмнение обаче и за манипулации при самото провеждане на конкурса, както и за подмяна на протоколите от него, тъй като реално е спечелил друг кандидат, а не госпожа Христова. Според заемащия все още поста директор Нанчо Видев е много вероятно в резултата от конкурса да има политическа манипулация. От още една друга сфера от компютъра на техническата университет, тя е учила по първата година магистратура през 2002, а втората година е учила през 2008. Тоест няма как дипломата да е издадена в 2003. Нанчо Видев беше категоричен, че въпреки квалификациите си е неудобен заради опита да въведе уникална система за наблюдение качеството на въздуха. Нещо, което очевидно не е угодно на управляващите заради полигона в Змейово. Видев, който в момента е в болнични, беше категоричен, че ще заведе дело срещу министерството.